Гонитбата за Висшата лига започва само след няколко часа. Кой отбор на кое място ще бъде и кой ще вземе купата? Днес вие ще видите моите прогнози. Но преди да започнем, ще ви помоля да се абонирате, като се включите и камбанката и харесате това видео, защото така ще покажете вашата подкрепа към мен. Благодаря. 20-то място Шефилд Юнайтед. Не знам хора, този отбор току-що се присъедини към Висшата лига и ми е най-малко надежден, че може да направи каквото и да е било в нея. Така че затова го поставям на 20-то място. 19-ти Евертън. Миналия сезон Евертън показаха супер слабо представяне и едва не изпаднаха в чемпионшипа. Този сезон не мисля, че ще е по-различно и затова ги поставям на 19-то място. 18-то място Борнемут. Не знам, според мен Борнемут не е за Висшата лига. За втори сезон ще се мъчат да оцелеят там и затова ги поставям на 18-то място. 17-ти Лутън Таун. Лутън Таун играха последно през сезон 91-92 за Висшата лига. Според мен те ще бъдат поне малко мотивирани да си осигурят място в Висшата лига следващия сезон, но съм на 99% сигурен, че през сезон 24-25 няма да си подсигурят място за следващия сезон и ще бъдат изхвърлени в чемпионшипа. 16-то място Нотингъм Форест. След като загубиха Кейлор Навас или пък Джес Лингард, просто са за никъде. 15-то място Уолвърхемптън. След като Раул Хименес отиде на Майна Сирайна, Рубен Невеш се продаде на Саудитска Арабия, или пък тази буца мускули, която вече е свободен агент, не виждам как вълците имат шанс за по-нагоре. 14-то място Бърнли. След като Винсент Компани им стана треньор и спечели чемпионшипа с тях, просто имам чувството, че във Висшата лига ще натисне колкото се може по-силно. Но нека и да не забравяме конкуренцията във Висшата лига. 13-то място Кристал Палас. Кристал Палас буквално може да загуби много важни играчи на този етап и затова ги поставям на 13-то място. 12-то място Брентфорд. Почти си нямам и на идея как играят Брентфорд, но съдейки по това, че предния сезон свършиха на 9-то място, пък и Айван Тони може да пропусне някаква част от този сезон, ги поставям на 12-то място. 11-ти Фулъм. След като останаха без Александър Митрович, не ги виждам по-нагоре. 10-ти Брайтън. Продаваха Макалистър, сега сигурно ще продадат и Мойсес Кайседо на Челси за 110 милиона, но пък за компенсация на това взеха 37 годишния Джеймс Милнер, което е скандално. И не ме разберете погрешно, аз много харесвам Джеймс Милнер. Надявам се от тези 110 милиона, които ще вземат от Кайседо, да направят нещо полезно. 9-то място Челси. Челси не се спря профуква пари миналия сезон, така като гледам този сезон не е по-различно. А всички знаем на кое място завърши Челси миналия сезон. 8-ми Уест Хем Юнайтед. След като Деклан Райс премина в Арсенал за 105 милиона евро, се надявам и мисля, че Уест Хем ще направят нещо уникално с тези 105 милиона евро. 7-мо място Астън Вила. Астън Вила притежават един много ключов играч за тях. Просто мисля, че ще повторят това, което направиха предния сезон. 7-мо място Тотнъм Хотспър. Много ще ми е забавно да видя как Тотнъм играят в лигата на конференциите и се надявам феновете им да не ме нахейтят в коментарите. 6-то място Нюкасъл Юнайтед. Както и с Тотнъм, така ще ми бъде интересно да гледам как Нюкасъл играят в Лига Европа. Причината да не ги сложа в топ 4 е една тяхна много голяма пречка. И тази пречка е 4-то място Ливърпул. Ето я и пречката, за която говоря. Според мен този сезон това ще бъде едно уникално трио във Висшата лига. Салах, Дарвин Нунес и Гакпо. 3-то място Арсенал. Още едно достойно трио, което може да вкара Арсенал в топ 3, но със сигурност няма да може да подмине тези два следващи великана. Второ място Манчестър Юнайтед. Манчестър Юнайтед ще се бори до последно с Манчестър Сити за първото място. Както знаете,
И двата отбора са печели 3 трофея подред и сега ще има една борба между червено и между синьо. Манчестър Юнайтед ще искат да покажат, че те са по-силната страна на Манчестър, но първо място Манчестър Сити. Манчестър Сити ще покажат кой е по-силният отбор в Манчестър. Битката срещу Манчестър Юнайтед ще е много лесна за Манчестър Сити, затова ги поставям на първо място. Даже мога да кажа, че Манчестър Сити отново ще спечелят Шампионската лига. Имат много по-добър състав от този на Манчестър Юнайтед. Хора, това бяха моите прогнози за сезон 23-24 в Висшата лига. Надявам се този клип да ви е харесал, можете да се абонирате, да харесате, да споделите с приятел и да ми напишете долу в коментарите дали сте съгласни с моите прогнози. Аз бях Роската и ще се видим в следващото видео. Чао!